Здравейте! Имаме малък проблем, може да изчакате маничко. И то с камерата, малък проблем. Чакай да си взема нещата. Така, здравейте, ще правим 7 секунди предизвикателство. Всеки ще чете предизвикателство. Да, аз съм Нико. Аз съм Елена. Да се надяваме да ни нападне камерата. Ще правим 7 секунди предизвикателство, написали сме на предизвикателство. 4 неща. Да, всяка трябва да предизвика другата и ако не го изпълни, второ предизвикателство, което тя си измисли обаче. Така, първо съм аз. Добре, айде. Без акробатика, нали? Ще му молиш. Така, за 7 секунди трябва да шпионираш семейството ти и да ми кажеш какво си намерил. Сега ще го спрем на паза, докато аз шпионирам. Така, в момента ти почва да ги шпионирам. Ще видим. Не мога много да вия, много никой не се вижда, защото искахме много тук и сме на свещи и каже, после ще ви кажем. Така, за жалост хора, няма да можете да я видите. Не, ги шпионирам. Говоря за политика. Да, говоря за политика. Така, следващото е. Добре, само къде си го стоя в момента, добре. Това го махам. Да, това. За 7 секунди ти трябва от това стихче да го направиш като песен. Първо само, че да си го прочита. Да, още не ти съм по-успокоен. Утро. Изсипа утрото брилянтни и блесна пурпурно и червено. Звънят потоци, музиканти и пее борчето зелено. Само спи. Може да ми бориш бани с 7 секунди. Изсипа утрото брилянтни и блесна пурпурно червено. Звънят потоци и музиканти и пее борчето зелено. 7. Добре, това го изпълни, защото това е трудно стихче, аз и аз не ми разбирам. Следващото. Трябва чаша и вода. Изпи една чаша пълно с вода на 3 глътки за 7 секунди. Трябва така. Само да потвърда, няма значение каква е чашата. Няма значение, понеже ще е доста голяма чаша. Добре, и сега ще ви покажем чашата. Така, покажете. Ето чашата, капи. Чашата на капи, да. Ама на 3 глътки трябва да изпиеш, на големи 3 глътки. Ще бъде 7 секунди. 1, 2, 3, 4. Спрехме малко. 5, 6, 7. О, не мога. Да, беше. Друго пари звикът. Не, аз трябва да ти кажа друго. Ай, мачи на пляк, прави си на ула. Аз камера. Да, извинете, падна ни малко батерията. Това е камера. Дет не мога и докосна. Е, да, мачи направи компромис за стихчето. Сега, така че... Много добре ще направя компромис. Ама ти по нея, аз на него направих ти не изпи. Е, аз направих си... Направи си на уда. Направи си на уда. Ама на камерата те не те виждат. На лода изкокорява. Говори нещо. Май. Аз съм третото мъж. Ето какво? Така. Оближи си лакът. Почвам. Чакай! Две. Чакай! Стоп! Имам право да проливат. Както ти го казвам, трябва да почвам. Ама! И ти казваш, че не ти. Айде, добре. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Не, не мога. Така, я го оближи ти. Не, става нищо. Добре, казвай друго. Не, аз не мога да се закъдя. Бърза! Бърза! Чакай, помни. Хъпни си, мам. Добре. Не мислям се от мам. Кака! Така. Gracias. Mira, que nadie.
Едно, две. Ох, не мога. Тук мога. Добре, браво. Спя. Не скочи. Давай. Така. А, това го не дахме. Бързо. Бързо! Три премятани. Къде? Какви ти искаш? За три. Добре, за 7 секунди. Само ли да спиш докато се връщам? Не. Защото ги прех. Едно. Едно, две, три, четири, пет, шест. За 6 секунди. Направи ги. Да, може да не ме види. Да не сте ме видяли, но и на мен стана още едно. И на мен. Опитай се да научиш паролата. Да, опитай се да научиш паролата. Не мога. Така. Аз съм с шаблон. Как? Трябва да се опита да ни я научи. Как за 5 секунди? Чакай! Чакай, трябва да правя на нещо на моята. Трябва да чакам 30 секунди, защото Гери като ти е правила я. Трябва да научиш паролата. Е, да, ма я ли, това тук някъде избирава. Опитай отново след това. Как смешме? А, то тайна. Сестра ми е голямо нещо. Сега ти ми направи бързо. Сега ще го направим. А, добре. Сега ще дойдем. Как? А колко трябва да измучат? Колко? Не може да се го измучат. Само да минат 7 секунди. Трябва да ще? 7 секунди се научи. Ух, че постата. Аз не обичам ух. Как? Чакай. Едно, две, три. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем. Какво беше? И аз свърших. Минаха ли? Сега какво беше моето? Да, а колко секунди минаха? Всичките сме. Давай, добре. Не, не. Що? Три, четири, пет, шест, седем. Не. Как е сега няма да го отворя? Колко? И това е паролата. Как не я научкам. Аз ще направя. Ето я парола. Искам от... Защо ли бъде? Искам от... Искам от... Айде на спях, давай. Оближаме овчето. Което аз ядох. Да го обрежа съм. И сега го обрежа. Не ти лапна моя. Смокче. Смокче. А, да. Извинете, да. Иска ще върнем. Добре, и така, така хора, това беше нашия клип. Нас, да? Ако ви е харесал, дайте ни лайк. 100 лайка. Искаме 1000 лайка на мен. Много искаш. Абонирайте за канала ни. И да знаете, ще качвам, сигурно ще качвам клипове събота и неделя. Не се знае, защото... Пишете коментари отдолу, знаете. И ни гледайте клиповете. Чао! Това беше от нас, хора. Чао!